За първи път мемориалният мост Фредерик Дъглас във Вашингтон беше осветен в цветовете на българския триколор по повод Националния ден на България. 3 март в столицата на САЩ премина с ниски температури, дъжд и вятър. Българите, които желаят отпразнуват по-тържествено празникът, бяха поканени от нашето посолство да отидат в югоизточната част на града. Завидят осветяването на мемориалния мост в цветовете бяло, зелено и червено, съобщава BNR. Българите от други части на Съединените щати редовно имат събития по повод 3 март. Тази година обаче за първи път Вашингтон се забърка с нещо по-голямо. Очакваше се инициативата да изпрати сигнал за здрави партньори и съюзнически отношения между САЩ и България. На място обаче се оказа, че мостът е запален, но не в цветовете на българския флаг, но в бяло, синьо, червено, тези на руското знаме. За сега не е ясно от какво се дължи грешката, но всички отговорни институции са уведомени и случаят се проверява.